Адвокатите на подсъдимите поискаха назначаване на допълнителни съдебно-технически експертизи, които да бъдат извършени от вещи лица извън територията на страната. Те изразиха съмнение за обвързаност на четирима от експертите с Националната компания Железопътна инфраструктура, тъй като са преподаватели във Висшето транспортно училище Тодор Каблешков. Това, че подсъдимите не са се съобразили и не са взели конкретни мерки за да изпълнят и не са съблюдавали тези знаци, е причината, първо причината за настъпилото събитие. Тъй като апелативен съд по съществото си е втора първа инстанция, той би могъл да назначи допълнителни експертизи, така както поиска защитата на обвиняемите, на подсъдимите. Това, което ние изразихме като становище, беше, че не е необходимо да бъдат назначавани нови вещи лица, а просто да бъдат изслушани същите, които в своето единодушие направиха извод, че единствената причина за настъпилото събитие е високата скорост. От защитата на машинистите поискаха оправдателни присъди по делото, а близките на загиналите в инцидента настояват за максимална присъда за двамата машинисти. Към злополучния ден се върна един от пострадалите, Николай Стойков. Вие къде бяхте по време на? В къщи. Спях. От удара ме изхвърля нагоре. Отгоре ми додаха керемиди, мазилки, греди. Всичко дори отгоре ми. Двама измъкнаха. И те в начало телевизиите, когато додаха в кризисния център, бях 3 месеца ли, колко, 4 ли, бях излязъл, намерих само една обувка, един гумен сервул, с който хорех си работя градината, състои и излязах от къщи. Няма да ми няма какво да правим. Ама какво да направим? Замина. Плачем, няма хайер. 5 години мина. 5-та година. Частното обвинение поиска и отвод на целия състав на апелативен съд Варна, с мотива, че при предишни заседания съдии са коментирали мерките на двамата машинисти. Настоящият състав обаче отхвърли искането. Следващото заседание е насрочено за 22 февруари.